Дами и господа, луди офроутаджи! Майко! Полека! Отуда! А така, фрезовайте моите момчета. Утре ще си насия честно. Луд! Ко правиш, ба? Катастрофа, лека! Джангър! Полека ще опуши. Бей, то так па събори, гледай. Полека, ба! Полека, ба! Лучик! Ко правите, бе, момчета? Оня шафани, които се вири, Фона, бе! Гледай го, фона! Да, си е честен. Гледай го, то стерна. Ай! Бе, мармайко! Бе, то ще се бикне от Дунава. Полека, то се подводя. Те с момчета нещо. Ай, уди! Видари какво прави той. Гледай за мая на пусте. Лучик! Боже, защо не може? Няма, то главата ни го спича, брат. Те, ако бяха хубави момчета, тя ще ги познава, ама. И пярнати хора, бе. И костатка. Давай. То спотудя, бе. Дай си прави остров. Давай, направи си моето момче островче. Ела си, бе, как трика, бе. Кои? То хубаво! Лудя, то хубаво вика, ама целият дроп там. Дево, снимай. Опа. Вей, мармайко. Пердя варя на лун. Вей. Мармайко! А хората тук се опъха палатки. Дарик, дай малко да покарам! Снимай го! Не съм ударил в пауза.